свят, труден за оцеляване. Ядеш каквото намериш. Ставаш луд и затова трябва да ядеш листа. Правиш всякакви чудеси и с тях оцеляваш. Колкото е да е трудно, успяваш най-накрая. Правиш огън. И най-накрая идва смъртта ти. Тя е ужасна. Винаги идва. Започва да те бие безмилостно. И така тя те убива.